Причали, кажи ми как кризис. Измери се да бува доста и как видя. Трудна работа. Искам да така има емоция. Важно, че победихме, можем да вкараме голове, може да решим има... Където се казва дори реванша, толкова уже не стървахме. Така да отмине малко емоциите и на трези го и да мислим. Смяташ ли, че пожалихте Славия след това? Да, мисля, че видяхте първите 5-6 минути, спусваме две часа положения. Може наистина да си направим реванша доста по-лесен. Сега след този вид на гол на чутерени, от един гол разлика, нормално така, трябва сме много концентрирани. Нашия отбор показва, че е много по-добър от Славия. Мисля, че не трябва ни пресяваш, че постуваме. Ние доказахме, че като гост може да играем добре и силно. След силния старт, първите 25 минути, два гола, какво даваш? Спада на темпото, така да го кажем, след тези попадения. Допуснахте и гол? Не мисля, че спад на темпо, нормално 2-0, ние не може нон-стоп да атакуваме. Все пак хора сме, не сме роботи, трябва да вземем малко въздух. Допуснахме така наистина, гол, панаме в крачка, наистина топката там пред резалтото поле, но пак казвам, гледаме напред и мисля, че покахме, че много по-добри отбори, трябва да го затвърдим в ремаша. Може ли този гол да изиграе лоша шега в крайна сметка? Пак казах, че един гол наистина е разликата и това е лош чин на чущерен, но с оглед на показаното мисля, че трябва да излезем както излезахме в днешния матч и да изиграем.